Прави се от захар. Даже има вкус на захар. Но всеки предпочита захарта на захарен памук. Защо? Някой е измислил как да превърне захарта в магия, а после е заразил с магията си целия свят. От София, през Пещера, до Париж. Нашия свят е най-свързаният свят в историята до сега. Коронавирусът обаче го промени. Как можем да намерим нови пътища един към друг? С магия? Не. С нови идеи. Всяка идея ни кани да тръгнем след нея по въжето и да видим какво има напред. Нито една идея обаче не ни обещава успех. Какво ни чака на края на пътя, разбираме едва когато го извървим. А как да разпознаем добрата идея и кой може да й вдъхне живот? Имам идея къде и кого да попитам. Предприемачи, които са довели идеите до успех. Световен успех. Предприемач е човек, който постоянно живее извън зоната си на комфорт. И му харесва да е там. За мен няма граници. Няма такова нещо като граници. Има страх. Извинението ми, ние сме в България, нищо не можем да направим. Е всъщност пораженческо мислене, което нас крайно ни дразни. Трябва да мислим в континенти, а не в държави. Ти не си българин, аз не съм французин. Ние сме европейци. А защо няма късмет, че уволнение? Понякога неуспехът е успех. Уволнението обикновено води до фалит. Едно уволнение обаче доведе до 262 милиона долара, спечелени в България. Преди 20 години Бойко Ярамов е менеджер в английска софтуерна компания в София. Работи със свои състуденти от Американския университет в България. Аз бях завършил университет, бях си минал казармата, първа работа, добре платена, чуждестранна компания, добър пост. Всичко е наред. До деня, в който предлага на своя шеф как да се подобри работата във фирмата. За мой ужас и ужас на моите родители, може би още по-голям, на следващия ден бях уволнен. Знак на солидарност. Трима от колегите на Бойко, Васил, Светозар и Христо, напускат заедно с него. Тогава са обидени на шефа си. Но днес не са. Искаме да му благодарим. Да, и мога да добавя, че често пъти катаклизмите всъщност играят ролята на барут за някакъв огън, който следва след него. При тях следва не просто огън, а направо експлозия. Първо четиримата основават фирма за софтуер в София. Офиса ни беше една стая в офиса на баща ми с дарени бюра и личните компютри. Това беше състоянието на нас тримата, но четвъртият основател Христо беше от Бургас. И той каза му, че ето окей, аз имам спестявания за около месец, но ние трябва да си дадем сметка, че ако не продадем нещо до 30 дена, аз си търся работа или се връщам в Бургас. И ние почнахме още от началото с доста ясен дедлайн. Ние трябва да валидираме дали за 30 дена можем наистина да продадем това, което бяхме сътворили. И магията се случи. В началото нищо не подсказва докъде ще стигнат. Годината е 2002. По това време в България връзката с интернет е почти невъзможна. И наистина физически теглихме един телефонен кабел от компютър до компютър. Имахме си конкретни часове, в които компютъра на Васил беше закачен, след което този кабел се разтегляше 20 метра от един друг компютър. Висяхме през прозорците, за да настройваме антена, за да може да имаме някакъв по-бърз интернет. Първите пари, които печелят, са 245 долара от продажба на собствена програма, създадена от Христо. Тази продажба определя съдбата на целия им бизнес. В нашия екип Васил беше винаги най-големия мечтател, човека, който гледаше зад най-далечния хълм. Зарко беше, бих казал, един от реалистите, който гледаше днешния ден, да сме стъпили стабилно на,
на Земята, докато всички знаеха, че аз съм вечният песимист. Аз винаги мислих за какво ако сценариите. Допълването на всеки един от нас и тези характеристики даваха възможността да се покрият абсолютно всички сценарии. Да мечтаем за напред, да гледаме днешния ден, но да не допускаме грешки. За 12 години четиримата превръщат малката си фирма в софтуерен гигант на световно ниво. През 2014 продават бизнеса си за повече от 262 милиона долара на американска компания. И не спират до тук. Днес Бойко, Васил, Светозар и Христо искат да заразят с успеха си колкото се може повече българи. Инвестират знания, време и пари в собствена академия за таланти, в най-големия инкубатор за технологични предприемачи в Източна Европа и в техните смели и рисковани идеи. Какво е успеха? Да се чувстваш удовлетворен от това, което правиш всеки ден. Да успееш както ти самия, така и да помогнеш на тези около теб също да успеят. Да оставиш нещо смислено и голямо след себе си. Докато пия кафето си в Академията за таланти на едни от най-успешните българи, се чудя как се покорява света. Сещам се за думите на великия баскетболист Коби Брайант. Той казва, че провалът не съществува, защото може да бъде отлаган до безкрай. Или поне до момента на успеха. Просто никога не трябва да спираш да опитваш. А успехът е в една крачка. Последната. И от нематериалния дигитален свят навлизаме дълбоко в материалното. Светът на дамските обувки и аксесуари. Три момичета измислиха как да свържат миналото на отмиращите занаяти с бъдещето на дигиталния пазар. Пещера с Ню Йорк. Продаваме по целия свят и сме много големи късметли, че много сериозни момичета и жени по света ни харесват, обличат и подкрепят нашата марка. Днес техни продукти могат да бъдат забелязани в ръцете или на краката на Бионсе, Ирина Шейк, Дуа Липа, Марго Роби, Деми Мур, Мишел Обама, сестрите Хадид, сестрите Дженър, всички актриси, които обичам, ни носят. Сабина, близначката и Валентина и тяхната приятелка Деница са на по 25. Когато, докато пият коктейли на плажа в Сидни, Австралия, решават, че ще се захванат с нещо, което обичат, но в което нямат никакъв опит. Модата. Бяхме на 25, съвсем млади и може би наивни от страна, че не осъзнавахме колко сериозна организация трябва да имаш, за да осъществи това нещо. Честно казвам, много търсихме ментори, които да ни насочат в правилната посока. Според мен е като преш нещо от сърцето, просто се получава. Не са дизайнери, нямат представа от производство, но това не ги спира. Искат да покажат на света по нов начин качеството на българската обувка, произведена в Пещера. Първо опитват с износ, но после решават да създадат собствена марка. Забелязахме, че няма луксозни обувки, които да са и удобни, и на добра цена, и с интересен дизайн. Това е нещо, което забелязахме и затова започнахме. Трите момичета се оказват идеалният стартов екип. Финансист, маркетинг специалист и артист. Валентина е завършила менеджмент и медии в Англия и Швейцария. Сабина – маркетинг в Англия. А Деница – история на изкуството в нов български университет. Ние сме жени за двама братя, трето момиче и така. All in! И работят заедно, на хиляди километри една от друга. Днес Сабина можеше да бъде в Австралия, където живее Деница. Можеше да остане в Англия, но е избрала да бъде тук. Аз съм глобален човек. Да, тук е моят дом, семейство, но
Ние пътуваме. Мен ми харесва това, което се случва тук. Харесва ми, че строиме нещо различно. И това ме кара се чувствам щастлива. Мислят глобално от първия ден и смелостта им се отплаща с късмет. Още на втората седмица. Марката им е забелязана от Волк. Модната библия, на чието страници българският стартъп бранд е нареден до Гучи и Шанел. И тогава разбрахме, че трябва това да го вземем сериозно. За да стартират, залагат всички спестявания на семействата си. А днес годишният оборот на бранда им възлиза на милиони. Аз съм на 25 години, искам да направя световен бизнес и какво правя? Първо, не трябва да имаш никакви притеснения на какви си мечтите и какви са целите ти. Защото ако си мислиш колко много вече има такива бизнеси в индустрията, няма да случат нещата, защото винаги има възможности за ново нещо и нов подход. Първата за мен е стратегия е какво максимално аз искам да постигна. И втория подход е как ще го постигна, а не какво ще ме спре. И третото е да намериш хора, които имат същите разбирания като тебе и заедно да го бутате, да бутате към целта, към успеха. Днес дамските аксесуари и обувките на Сабина, Валентина и Деница, произведени в Пещера, а вече и не само, се продават в луксозните бутици на три континента. Стартъпи са компании, които прохождат много бързо. Но в първите стъпки са смели, безразсъдни и се спускат след мечтата си. Такива са създателите на стартиращите компании. Какво ги обединява? В началото е идеята. За нова мобилна апликация, за нов автомобил или скутер, за бързи и достъпни курсове на обучение, за революции в модата. Възможностите са колкото мечтите, безгранични. Важното е да са уникални и да обещават бързо развитие. В началото стартъпите се финансират със собствени пари, но ако в идеята има хляб, идва финансиране от големи фондове и инвеститори. Така малки бизнеси преди години днес са приказни компании за милиарди. И към още от новите българи. Стартъп българи. Те не просто мечтаят за развитие свят, те искат да го доведат тук, в България. Иван Добри и Нет са от основателите на Българската стартъп асоциация и днес я ръководят. И тримата имат доста успехи, но и провали в бизнеса. Ние самите сме предприемачи. Ние днес сме хора, които се бориме за реформи, борим се за законодателство и това средата в България да се предоставя по-добра рамка за компаниите. Но целият ни опит е като хора, които сме създавали наши компании, наши продукти и сме се борили да бъдем успешни. Иван е работил в президентската администрация, но напуска, за да преследва страста си – бизнеса и иновациите. Нет е учил и работил в Великобритания, но се връща в България, за да се опита да я промени. Добри, още от ученик, се посвещава на обществена дейност в Българския червен кръст, а после и на предприемачеството. Не сме си представили преди, че правим това, което правим в момента. В някакъв момент видяхме, че всъщност никой няма да се сети за нас и че ако ние не се събереме заедно и с други предприемачи, не се опитаме да не само да бъдем чути, но да си свършим работата и да намерим сами сред политиците, кои са тия хора, които всъщност могат да го разберат и които биха го подкрепили, че никой няма да се сети за нас. Започват като обединение на 30 фирми и компании. Днес са повече от 500. А мястото, на което се събират да работят, показва точно в какво се опитват да превърнат България. Това е един стар завод, завод Витоша, който едно време се използвал и бил пълен с шивачки, шили са платове и дрехи за чужбина. Витоша е островърхата планина, в чието подножие е разположена столицата на България. Не случайно това име носи и едно от най-големите и реномирани предприятия на шивашката ни промишленост. Сега държавна фирма Витоша 47. В момента е пълен с програмисти, което всъщност може да се каже са шивашките на 21 век. От шивашки цех стана офис пространство. И то споделено, т.е. офис пространство от нов тип, в което идеи и хора са на едно място. И това е доста важно за създаване на всичко. Реконструираните и модернизирани цехове на завод Витоша
предлагат и по-добри условия на труд за работниците. Традиционно непривлекателният шивашки труд тук придобива съвсем нов облик. В новата реалност Асоциацията на стартъпите се опитва да изгради и нов мост между науката, новите идеи, бизнеса и институциите. Самата роля на стартъпите, те не е просто да сега гениалната идея да направим на огромен бизнес. Самата тяхна роля за икономиката на България, например, е те да седат много близо до там, където се случват иновациите, до лабораториите, до науката и те постоянно да тестват, постоянно да виждат всяко едно нещо, което отива там. Има ли всъщност пазар за това нещо, няма ли пазар? Сега ли е момента, не е ли сега момента? И те да се провалят. И това нещо, когато се случва постоянно и процесът върви гладко, между тия провали постоянно изникват обаче и успешните компании. Да, постоянно стартира нещо. Естествен подбор. Да. Всичко е като в природата, но все пак, каква е ролята на идеите? Статистиката сочи, че щом си се сетил за нещо, значи поне още 10 души в света вече работят по същата идея. Кой обаче успява и кой се проваля? Номер едно причина за провал на една компания от 2-3 ентусиасти е, че те не решават конкретен проблем. Те си мислят, че решават проблем, но всъщност този проблем е или твърде локален, или твърде незначителен, или не може да прави пари. Това е причина номер едно. Много малко под тази причина номер едно е причина номер две и тя е, че хората се карат в екипа си. Има несъвместимост на характери. Тогава кога и откъде идва магията? Кое е най-важното за успеха или провала на един стартъп? Предприемачът, идеята или екипа? Не успява, т.е. най-добрата идея, успява той, който не се откаже и който достатъчно има уменията това нещо да го адаптира до някакъв крайен резултат. Като най-често това, което започва една идея, не е крайното нещо, което се случи. Най-често ти имаш нужда да правиш много на брой промени по пътя, имаш нужда да правиш много на брой грешки и толкова е важното, че не е проблем да правиш много на брой малки грешки, проблем е да правиш малко на брой големи грешки. Стратегически грешки. 90% от стартъпите се провалят. Интересно, че 90% от стартъпите, не 90% от предприемачите. Да. Нали, няма проблем предприемача да е един от 90%, ако това го доближава в един момент да стане един от 10%. И все пак, статистиката показва. Успяват най-много стартъпи, чието идеи са свързани с технологията. Технологията ни позволява да постигаме повече с по-малко. Всъщност, технологията си има една собствена крива на развитие, която не зависи от това, какво случва в света. Не зависи от това дали има световни войни, дали има финансови кризи. Технологията се развива и по една такава футуристична прогноза през 2049 година с $1000 ще може да си купим изчислителната мощност на всички човешки мозъци на Земята. Може да си представите какво ще може да постигнем, ако комбинираме всички мозъци в технология, която е $1000. В момента всеки един от нас притежава устройство, по-мощно от устройството, с което човечеството е каснало на Луната. И е важно обаче тук да отбележим за какво човечеството използва това устройство. През 60-те години сме стигнали до Луната, а в момента всеки знае за какво използва телефона си. И тук искам да провокирам вашите зрители да използват телефона си и осъществителната мощност и това, че имаме достиженията на техниката, да създават смислена промяна и смислена иновация, да създават disruptive innovation, това, което всъщност променя нашия свят. И така, значи, за да подобрим света, ни трябват смислени предприемачи с смислени идеи. Но и това не е достатъчно. Ако искаме и добър плод, трябва ни цяла екосистема, която да се погрижи за него. Добрата идея е златното семе на успеха. Семето обаче е зависимо от средата. Средата за идеите е като почвата за семето. Тя може да помогне на слабо семе, но може и да унищожи дори най-доброто. Освен това, през цялото време, по пътя от семето до добрия плод, ни трябва и специалната грижа на добър градинар. Така казва природата. А какви са актуалните условия в България, Европа и света, за да може добрите идеи да дадат и добър плод? В момента има по-скоро повече пари, отколкото добри идеи. Поне лично това е моето наблюдение. Има капитал, има публични средства, има частни средства, които търсят добрите идеи. Пари за инвестиции има. Но не достигат образование, талант, предприемачи и още нещо. Хората си казват, аз не мога да успея, ма то няма пари, ма те само хора с връзки могат да успеят. И се намират много-много причини,
да не се направят определени стъпки, да не се поеме риск. А тебе ти трябват повече хора, които да поемат риск и да вярват, че нещата ще се получат. За мен е най-големият проблем на България ресурсите и това, че хората се притесняват да искат помощ и да се обръщат към техните близки за помощ и даже не близки, а непознати хора. В България битува една поговорка: не ми давай я къл, пари ми дай. И дядо ми така казваше, но не беше прав. Когато има кой да ти дава къл и имаш хора, които са минали определен път и са добронамерени и искат да ти помогнат, това много пъти е значително по-ценно от парите. Парите, те винаги идват в един момент, ако си свършиш добре работата. Ние сме на последно място по процент от населението в работоспособна възраст, което иска да стартира нови предприятия, да започне нещо ново. Мисля, че става въпрос за около 4%, което е на последно място в Европа. И това е една съвкупност от народопсихология, от липса на втори шанс. Тоест, когато се провалим, майка ти може би ще дойде и ще ти каже: абе, ти няма ли си намериш нормална работа? Провала при нас като народопсихология е прият като това е фатално и човек не трябва да се проваля за нищо на света. Което е много сериозен начин на мислене формира, който създава проблеми. Хора провалят се. Всеки един провал е урок. Провал е когато се откажеш. Това е единствения провал. Предприемач, дарба или проклятие? Е, дарба е. Аз мисля, че предприемач е опортунист. Това е човек, който вижда проблем и не бяга от него, не си тръгва, не го оставя на някой друг. От то отношение, от най-малкото до това, примерно, да видиш, някой си хвърля фаса на улицата, не да го подминеш, да вземеш и да го хвърлиш, или като видиш много хора го правят, пък да мислиш, абе, може би тук трябва да сложим повече кошчета, пък като видиш, че кошчета са пълни, пък да кажеш, окей, може би ни трябват казани, но виж, че и казаните са пълни, си кажеш, бе, тия казани, ако са соларни панели, които компресират боклука, той ще може да събере повече боклук, оттам ще се намали горивото на камионите, които събират боклука, оттам ще спестим въглеродни емисии. Предприемачът действа асоциативно, решава проблеми и опортунист, той е проактивен. Дали е вродено или се учи, със сигурност има нещо вътре в теб, което те кара да бъдеш такъв какъвто си, но със сигурност средата и образованието, което получиш, е много по-голяма част от това нещо, ма и без двете не става. Пандемията показа на Европа, че трябва да се промени. Затова в модерна икономика се инвестират безпрецедентните почти 673 милиарда евро. Като добър градинар, Европейският съюз ще се погрижи да покълнат идеите на бъдещето. Именно за това отговаря и българският еврокомисар Мария Габриел. Европейският съюз е дал рамо на над 80 000 прохождащи компании. Благодарение на европейското финансиране в края на 2010 година, България започна да развива тази предприемаческа екосистема от нов тип, която развива всъщност технологични компании. И вече сме свидетели 10-11 години по-късно, как всъщност тази предприемаческа екосистема, тя пораства и се разраства все повече и повече. Имаме хора в България, които за десетки милиони са си продали бизнесите и над половината от тия пари са ги върнали обратно, инвестирайки в образование, в млади хора, в програми. Това са хора, които те са ги дали, за да се развива страната ни. Това е промяна на начина на мислене и на ценностите. За да променят България, основателите на една от най-успешните фирми в историята ни, Васил, Светозар, Бойко и Христо, са направили точно това. От години инвестират от знанията и парите си тук, за да променят средата. Ние можехме да намерим хората, но щеше да бъде на цената да обезкръвим много от другите компании в екосистемата, просто защото нямаше толкова много талант. Ние можехме да си позволим да плащаме над пазарното, но както сме се шегували неведнъж, таланта на другите компании е като голяма коркова гора. И ти трябва да се грижиш за дърветата и да остъргваш корка внимателно, така че дървото да е живо, да има корки до година и да сте добри стопани на това нещо. Много важно всички да съдим дървета и да сме щадящи към това, което има, за да може години наред то да работи за всички. Хищническия подход работи много добре краткосрочно, но дългосрочно е най-лошото нещо, което може да направим. Създават академия първоначално за собствения си бизнес. Интересът обаче става толкова голям, че днес през нея вече са минали хиляди студенти и деца. И за щастие много хора върват по тази траектория и градят неща, от които всичките ние ще се гордеем, че са тръгнали от България. За да променят България, средата и начина на мислене, основателите на Българската стартъп асоциация НЕТ, Иван и Добри са предложили на политиците и институциите повече от 200 законопроекта.
Мечтата ни е как Безкош е организацията, която някой ден ще се бори, къде ние да сме изпреварващи, как България да стане държавата, която предоставя най-добрата среда за индустрията на бъдещето, там където света още не го е измислил, ние да сме първите. Реалността е, че в момента нещата, за които се бориме, са такива реформи, които другите държави от Европейския съюз са ги направили преди десетилетия. А докато ние гоним Европа, Европа смело гледа напред. Само за зелени технологии са отделени 30 милиарда евро в следващите 8 години. А победата в голямото световно състезание ще бъде постигната, ако се помага на стартиращи компании. И колкото повече, толкова по-добре. Само за изминалите 7 години над 600 000 малки предприятия, които се занимават с нови индустрии, са получили европейски пари. Броят им ще се увеличава. И тези цели даже имат вече и такива пикантни заглавия. Например, Еднорог е компания, която е оценена над 1 милиард долара, но вече се заговори за Дракони. А Дракони са с компании с оценки над 10 милиарда. Докато президента Макрон говори за компании, европейски компании, които да достигнат оценка от над 100 милиарда долара. Още нямат име, може би трябва да им го измислим. Така че всъщност Европа се мъчи да постави инфраструктурата, която всъщност да позволи на тези митични животни да бъдат родени и да живеят на територията на Европа. Какви са предимствата на Европа и какви са недостатъците й на световния дигитален пазар? Основното предимство на Европа е, че Европа е лидер по фундаментална наука. Европа има страхотни учени и страхотни открития се случват на територията на Европа. Проблемът обаче е, че тези идеи не успяват да се трансформират в успешен бизнес на територията на Европа, излизат извън на Европа и се развиват в Щатите или в Китай. Европа обаче е твърдо решена не само да излезе от ролята на третия играч на световната сцена, но да се превърне в лидер. За да бъде Европа номер едно, най-голямата цел на кохезионната и политика в бъдеще е да помага и на развитите, и на изоставащите. Защото, както казваме в България, веригата е толкова здрава, колкото е здрава най-слабата и брънка. А една европейска държава от години показва на всички как се успява в днешния свят и защо си заслужава да вярваш в новото. Сещам се къде можеш да намерите добрия пример. Държава, която прави стари гари на споделени работни пространства, не може да бъде победена. Тръгвам натам. Докато пътувам, отново си задавам вечния въпрос. Откъде идват идеите? Питаме се откакто съществуваме. Още в античността гръцкият философ Платон ни предлага отговор. Той вярва, че идеите живеят в собствен съвършен свят. Някъде там, над облаците. А нашата реалност е просто бледо отражение на тяхната. Те са там горе, а ние отдолу се опитваме да ги достигнем и да ги осъществим. И така се развиваме. А днес добрите идеи се разпространяват по-бързо от всякога. Просто хващаш самолета и стигаш където пожелаеш. Най-големият инкубатор за нови идеи в света се намира в Париж. Station F. Огромно пространство от 34 000 квадратни метра за малки идеи с огромно бъдеще. Тук предприемачи от всякъде търсят бизнес партньори, ментори и инвеститори. Платон описва космоса като система, в която реалността постоянно се опитва да достигне идеите за нещата. Това обаче е място, на което идеите постоянно се опитват да достигнат реалността. Никола Бриен никога не е бил бизнес предприемач. Никога не е основавал стартъп, но е един от хората, които днес движат света и Европа напред и познава отдалеч успешните идеи. А много от тях са тръгнали именно от Station F. На това място не отричат миналото, а го използват. Това тук беше стар завод за ремонт на влакове. А сега от тук променяме света чрез технологията. Като Феникс възраждаме старите фабрики за нов живот. Никола управлява най-голямата стартъп организация в Европа. Обединение на 2000 стартъпа на световно ниво в Лил.
сега е лицето на европейската стартъп мрежа и в Брюксел. Нека ти разкажа нещо смешно. Бях в Тел Авив и един успешен бизнесмен ми каза така: Вие, европейците, сте луди хора. Вие вярвате, че стартъпите се създават в един гараж от трима души. Ние в Израел сме много, много умни и практични хора. И вярваме, че стартъпите се създават от трима души в гараж и Министерството на отбраната. Това е връзката между бизнеса, правителството и иновациите. Няма как да имаш функционалната стартъп екосистема без силна подкрепа от държавата. Така американците създадоха Силициевата долина. Китайците го оцениха и го приложиха и при тях. Правителството и бизнесът във Франция заедно си поставят амбициозни цели. Президентът Макрон отпусна 3 милиарда и половина евро в помощ на стартиращия бизнес. А какъв е напредъкът? Става ясно на специални форуми, като Френския дигитален ден. Събитие, на което политици, инвеститори и предприемачи се събират, за да вдъхнат живот на новите идеи. И тук миналото среща бъдещето. Домакин е музеят на развлекателните изкуства. Бивша винарска изба. Френският президент поиска от французите да станат стартъп нация. Френският бизнес иска да ангажира целия свят с това. Българката Мира Михайлова живее във Великобритания от 20 години. Дошла е в Париж, от Лондон, специално за да намери предприемачи с добри идеи, в които да инвестира британски пари. Има страшно много пари, които влизат в системата. И то е на много нива, включително много фондове като моя. Ако бяхме базирани във Франция, ако инвестираме във Франция, щяхме да получим доста пари от правителството. Има страшно много пари в системата, има много фондове. Това трябва да се случи в България, се надявам, и по други места в Европа. Работите в бизнес, който е световен. Защо не го правите от България? До сега беше от Англия, но от следващата година мисля да го правя от България. Със същия фонд, същия фокус. Мисля, че вече България се доказва като една от екосистемите, които много фондове следят, включително и ние. И по тази причина мисля, че съвсем спокойно мога да съм базирана от София, да съм по-близо до местните предприемачи и местните фондове, така че това е планът. Мира е пример за това, че в новия свят на технологиите, къде живееш и къде работиш, има все по-малко значение. Означава ли това обаче, че Европа губи от историята и културата си заради технологиите? Напротив. Технологията не е неутрална. Може да я мислите като сбор от наука и числа, но тя е нещо много повече. В нашите стартъпи ние влагаме и ценности, и култура. И това е изключително важно. Начинът, по който градим нашите стартъпи или милиардни компании, е изключително важен, защото това носи и налага ценности, нашите ценности, европейските ценности на планетата. Затова е толкова важно да градим технологични шампиони, които да носят нашите ценности и да ги налагат. В свят, в който парите имат все по-голямо значение, Европа има и друга цел. Как да направи света по-европейски? Ако искаш да станеш милионер, добре, върви и стани, няма проблем в това. Но ако твоята мечта в живота е да решаваш истински проблеми на световно ниво, трябва да мислиш за ценностите. А нашите ценности не са американските и китайските ценности. Като европейци, ние можем да се питаме неща, които американците и китайците не биха се запитали. Като зеления преход, екологичния преход, например. Това е ключово за континента ни, ключово за планетата. За година Европейският съюз успява да създаде 7 мултимилиардни компании. Но в Съединените щати и Китай се раждат повече и по-бързо. Как си представяте Европа след 10 години? Има два варианта. Така както сме тръгнали, ще се превърнем в нещо като Дисниленд за китайските и за американските туристи. Защото сме без индустрии и без стартъпи. Само вино и сирене. Само вино и сирене. Но това не ни е целта. Аз не искам моя континент да се превърне в Дисниленд. Мисля, че трябва категорично да изберем другия път към технологичните шампиони с талантливи хора. Не ни трябва Дисниленд континент. И за финал.
Най-важната стратегия от Никола Бриен, ако искаш стартъпът ти да успее. Идеята ти трябва да помага на дигиталния преход и на екологичния преход. И трябва не просто да успееш да пребориш днес, трябва да пребориш утре. Технологията се развива на вълни. Не мисли за сегашната техническа революция, винаги мисли за следващата. Ако искаш да си наистина успешен, трябва да имаш идея или решение, които ще устоят на следващите вълни на иновация и нова технология. Повечето хора разбират предприемачеството като ходене по въже. За да успее бизнесът ти, идеята зад него трябва да е като захарния памук. Взимаш нещо старо, което всеки има, захар, и измисляш как да го използваш по нов начин. Как се прави захарен памук? С много любов. Първо, трябва всички да отидат в Луна парка, да са готови малко да се поизцапат, но да знаят, че в крайна сметка, първо, че ще изпитат едно страхотно удоволствие тогава, когато това се случи. Захарен памук се прави с наудничевата идея, че може да превърнеш едни кристалчета в пухкави нишки, което въобще не е очевидно. Как се прави захарен памук? Ако ме питате мене, с маркетинг и брандинг. Как се прави захарен памук? Къде е магията? Технологията. Да. Аз бих казал с технология и сърце. Всеки човек може да има захар и горещ въздух вкъщи и няма да има захарен памук, ако не използва технологията. И да има желание. Да има желание, да. Да радва хората с голямо мисъл. Някой визуализира в главата си един облак, който се яде. И си е казал как са да направя един ядящ се облак. И е почнал да търси решението на този проблем. Това е захарния памук, да. Един много обикновен продукт, който можеш да го направиш на нещо, което всеки да иска. И да, това е предприемачеството. Бърба папе, захарен памук. Баба ми затопляше малко захар и после добавяше и малко студена вода и така превръщаше захарта в захарен памук. Без машина и без магия. Не ти трябва машина. Баба ми знаеше как се прави. Твоята може да ти е казала, че има магия, но те е подвела. Няма магия. Живеем в свят без граници. Свят, в който малката семейна книжарница на твоите родители може да те прати в космоса. Буквално, като Джеф Безос. При това, в рамките на само един живот, трябва просто да намериш как да превърнеш захарта в захарен памук.